Днес ни връщам по български земи с българска история и Захари Карабашлиев и неговият последно издаден роман «Рана». Какво ме впечатли тук? За написването на романа той е прочел хиляди страници историческа литература, военни дневници, както и лична кореспонденция, и в този смисъл е правдив поглед към събития от Първата световна, двете балкански войни и Линденско-Преображенското въстание и други. Тук е застъпен и е сравнително по-особо известен момент в историята на България, а именно гоненията на отечествениците ни от Одринска Тракия. Но против всичко това е художествено произведение, като такова то увлича. Захари Карабашлиев пресъздава от минали времена с съдбите на хора, с които си приличаме.